Здравейте отново! Днес ще се опитам да отговоря на един от най-важните въпроси, а именно какъв е смисъла на живота. Първо правим едно уточнение. Смисъла на живота е индивидуален и само всеки един от нас може да отговори на този въпрос, защото всеки един от нас има уникална съдба и само той знае за себе си какъв е смисъла му. Втората част. Моя жокер към вас е, когато се опитвате да отговорите на този въпрос, потърсете нещо, което не е крайно. Ако смисъла ви е да постигнете 1 милион, вие ще го постигнете и ще се почувствате разочаровани. Точно поради тази причина много богати хора се чувстват празни. А ако намерите в смисъла в нещо по-дребно, в нещо как да го кажа, например, смисъла на живота ми е да бъда добър. Това е нещо, което няма край. Ти цял живот можеш да бъдеш добър и да намираш смисъл в това нещо. Затова опитайте си да намерите смисъла в нещо по-универсално, в нещо по-голямо от вас самите, за да може цял живот да се опирате и да черпите енергия от този смисъл. Благодаря ви и успешен ден!